Polaris е системата за речни информационни услуги, която осигурява ефективно и безопасно корабоплаване в българския участък на река Дунав. Как работи Polaris, научиха учениците от 8 и 9 клас на Русенската професионална гимназия по речно корабостроене и корабоплаване при посещението си в Центъра за речни информационни услуги Русе. За ролята на информационната система им разказа инженер Валентин Христов, директор ръководство на корабния трафик река Дунав към Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Младежите изучават различни специалности, като корабоводене речно, корабни машини и механизми и електрообзавеждане на кораби. Затова въпросите им бяха много и разнопосочни. В контролната зала учениците видяха как работят системите за навигация и топохидрографните измервания по река Дунав. Някои влязоха в ролята на дежурни оператори и осъществиха радиовръзка с капитаните на плавателните съдове по реката. Божидар Янков разказа за един от най-новите кораби от флотилията на Изпълнителната агенция за проучване и поддържане на река Дунав, хидрографския кораб Дунав 1. На борда му учениците бяха посрещнати от капитан Венцислав Минков, който също е възпитаник на професионалната гимназия. Те видяха в реално време как работят хидрографската апаратура и лазерната система, които служат за заснемане на дълбочините в речното корито и създаване на модел на терена по протежение на брега, островите и заливите.